братя и сестри, които да вземем участие в Светите тайни, да признаем греховете си. Изповядваме. И вас, братя и сестри, да се молите за мене пред Господа.
Господ да бъде с вас. Амин. Четене от Светото Евангелие според Иван. Слава на Тебе, Господи. В началото беше Словото, и Словото беше от Бога. И Бог беше Словото. То беше в началото от Бога. Всичко чрез Него стана и без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот и животът беше светлината на човеците и светлината в мрака свети и мракът е не взе. Имаше един човек, пратен от Бога, името му Иван. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, да всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а бе пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. Света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде в своите си и своите го не приеха. И на всички ония, които го приеха, на вярващите в Неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, не от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата му, слава като на еднороден от Отца. Иван свидетелстваше за него и викаше думайки. Той беше за когото казах. Идещият след мене ме изпреваря, защото съществуваше по-напред от мене. И от неговата пълнота всички ние приехме и благодат с благодат. Защото законът бе даден чрез Мойсей, а благодатта и истината произлезе чрез Исуса Христа. Бога никой никога не е видял. Еднородният син, който е в недрата на Отца, той не го обясни. Това е Слово Господне. Усвания в тези слова да бъдат простени греховете. През долу-горе около 60-те години евангелистите пишат първите евангелия, т.е. Блага вест, това, което е направил Исус. Но малко по-късно, около 90-та година, Свети Иван е този, който вече в една друга светлина описва събитията, които са случили. Вече е минало малко време, преосмислен нещата, той не ги поднася по един друг и различен начин. Не църквата не дава тази възможност отново да размишляваме върху това събитие, което чествахме преди няколко дни. Да преосмислим този празник, вече малко по-осъзнали неговото значение, когато сме отминали еуфорията и сентименталностите. Да навлезем по-дълбоко в същността на празника Рождество Христово. Както знаем, че първото рождение на Исус на светът не е било от най-щастливите. Веднага е било изпълнено с гонение, с преследвания. Цар Ирод е искал да отнеме животът на бъдещия цар, който идва, защото се е страхувал да не отнеме короната му. Исус говори, че в този пролог Свети Иван не казва, че дойде светлината на светът. Но много хора не искаха да приемат тази светлина и предпочитат да върват в тъмнината.
Това, което се случи, се е случило в момента, когато се ражда Исус, се повтаря и днес. За всички тези хора, които не искат да приемат светлината, която идва на света. Но сякаш най-важното изречение, което ни казва Свети Иван в началото на Евангелието, е: и Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. Словото на Бог. Нека се припомним, както го започва Евангелието: в началото беше Словото, чрез Него стана всичко. Как твори Бог? Чрез Словото да бъде светлина, да бъде земята, да бъдат растенията. Исус Христос, Синът на вечния Бог, е присъствал и е в Бог още в самото начало на сътворението. Но с този празник Исус Христос открива същността на Бог. Открива лицето на един баща, на един, който обича хората. И конкретно тази любов се изразява не само в слова, но и в факти, и в въплъщението. Словото стана плът и живя между нас. Искам да се спърна още един момент в това Евангелие. Един момент, който за мен е много силен. И на всички онези, които го приеха, на вярващите в Неговото име, даде възможност да станат Божии чада. Даде възможност, даде сила, даде власт. Някой човек ще каже: каква възможност е това? Да станем Божии чада, каква сила е, каква власт е. Но това е може би най-голямата възможност, която да се дава на нас хората. Да станем Божии чада. За да разберем по-добре този отказ от Евангелието, ще ви разкажа за една история. Една история за едно дете, което пътува в самолет. И тези, които от вас са пътували със самолет, знаят, че когато има турбулентност, започва много да се клати самолета и става доста страшно. Нещо подобно се едно да кара из нашите полици. Но по някой път е много по-страшно. Но това дете, което пътува в самолета, се чете Мики Маус, неговите книжки и детски истории, и още не се вълнува от случващото се. Пътниците, които са около него, са притеснени и оплашени. Вече, както се казва, да ги допнеш кръв няма да пусне. Когато се приземил самолетът, един човек запитал детето: защо през цялото време да си четеше книжките и не се страхуваше? Той отговорил много лесно и много просто: пилотът е баща ми, а аз имам доверие в моят баща и не ме е страх от нищо, когато съм с него. Виждате упованието на това дете в своят баща. Може би днес Евангелието е един тест за нас. Колко ние сме приели тази светлина, която бъде на светът. Колко сме приели възможността да станем Божии чада. Защото ето тази възможност, която ни се дава голяма, и ако я приемем, няма да имаме никакъв страх от нищо в живота. Това е било и силата на светците, защото те са знали, че Бог е техен баща и никога не са сами. Не само в добрите моменти от живота, особено в най-трудните. И затова казвам, че Евангелието днес е един тест за нашата вяра. С това колко сме приели тази възможност и сме приели възможността да станем чада Божия.
Нека да си припомним моменти от живота, когато е поимало такива, когато сме били изпълнени със страх и липса на упованието ни в Бог. И искам да завърша с това, че светлината дойде на светът, Словото дойде на светът, стана плът и търси място, където да обитава. Всеки един от нас има много неща, притежаваме къщи, стаи и можем да бренем в тях много неща. Моето пожелание към края на това рождествено време да можем да бренем Исус и то не в нашите къщи, в нашите стаи, но преди всичко в нашите сърца да го допуснем да влезе в нашия живот. Тогава животът на път наистина ще бъде променен и ще можем да бъдем като Свети Иван, който днес е описан в Евангелието като свидетел на светлината. Да можем ние да бъдем един светъл лъч за другите. Амин. Вярвам в един Бог, да се помолим чрез Исус Христос, Божия Син, роден от Дева Мария, който идвайки в света като Спасител, носи радост за всички хора с добра воля. Да представим на нашия Небесен Отец нашите молитви и да кажем заедно: благодарим Ти, Исусе, че дойде между нас. Да се помолим за цялата църква, да усвои добре богатствата, които ни донесе Исус, с раждането си на земята. Да се помолим за папа Франциск да насочва човешките сърца по пътя към любовта, истината и мирът. Да се помолим за всички бедни, самотни и страдащи, да открият ближните, които ще отворят за тях своите сърца. Да се помолим за преследваните и затворниците, да усетят радостта, която донесе Спасителят на света чрез своето рождение. Да се помолим за християните от всички социални среди, да оценят истинската стойност на бедността, която придружава раждането на Исус в Витлеем. Да се помолим за нашата Енория, да с радост и прослава да приеме Исус, присъстващ в Словото и Евхаристията. Погледни на нас, Всемогъщи Божие, и направи да чрез идването на въплътеното Слово на земята, да блесне в сърцата на светлината на Твоята истина, чрез Христа нашия Господ.
приятно пред Бога Всемогъщия Отец. Господи, освети пренесените дарове чрез рождението на Твоят единороден Син, който ни показва пътят на истината и ми обеща вечния живот, чрез Христа, нашия Господ. Амин. Господ да бъде с вас. И с Твоя дух. Горе сърцата ми. Отправяме се към Господа. Да благодарим на Господа, нашия Бог. Достойно и праведно е. Наистина достойно и праведно е. Справедливо и душа спасително. Всяко едно, всякъде ти благодарим, Господи, Свети Отче, Всемогъщи Вечни Божие, защото чрез тайната на платеното слово, нова светлина от Твоя блясък светна пред очите на разума. Тъй, че познавайки Бога видимо, чрез Него да бъдем разпалени в любовта към невидимите блага. Затова и ние с ангелите и архангелите, с престолите от безпосвата и цялата небесна войска, пеем химнът на Твоята слава, като безпирно казваме. Всички светци, които са ти вредни и подводни, да участваме.
из Христа, отива Христа, от Тебе Боже Отче се обръщи, в единство със Светия Дух се отдава всяка чест и слава на всички векове и вековете. Amen.
След литургията ще обсаме водата. 2-6 януари е празника Богоявление. В този ден имате литургията в седмия ден. В сряда на седмица започваме обсаните на Богоявление. На таблото има графика. Моля да го видите. И в този ден възможност да бъдете всички в цялото семейство във къщи. Едно предложение за тези, които не са планували днешния ден. След сега е около 12:15, към 12 часа да се съберем при църквата и да идем в Кафижа Здраве с малко да се пазарен на снега. Тези, които искат да дойдат, 12 часа да са тук. Разбира се с шапки, ако вече са добре облечени, който има възможност да вземе шина и чувал с лак. Господа, да бъде